Твоя ден се завръща след рекламите. Време е за международните теми, този път с силен български привкус. За целта на Viber връзката ни в момента е кореспондента на медиите Клуб Z в Брюксел, Момчил Инджов. Чуваме ли се, господин Инджов? Май се разпадна връзката. Би трябвало всеки момент да включим господин Инджов. Господин Инджов, здравейте, чувате ли ме? Добро утро, чуваме се. Господин Инджов, какво се случва в Брюксел? Как реагират местните медии, въобще местните политици, европейските политици на драмите в българския парламент? Вчера се появи информация, че ДПС може да бъде изключена от своята група в Европарламент. Да, това е единствената информация до този момент. Тя е, става дума за писмо от 4 партии, от 4 либерални партии от Европа, Свободните демократи в Германия, Нова Словакия от Германия, от Австрия, Нова Австрия, Прогресивна Словакия и от добре познатата от нас Народна партия на свободата и демокрацията от Нидерландия. Това е партията, която доскоро управляваше Марк Рюте. Тези 4 партии искат да бъде наблюдаван Делян Пеевски. А другата информация вече дойде от самия генерален секретар на АЛДЕ, Алианса на либералите и демократите за Европа. Това е паневропейската либерална партия. Когато се обадих на нейния генерален секретар, първо да потвърди за писмото дали е вярно или не, защото не може да се приема за чиста монета всяко нещо, което изскочи. Потвърди го и той е човека, който каза, че може да бъде изключен ДПС, обаче излично уточнение. Става дума за изключване само от АЛДЕ, не и за парламентарната група Обнови Европа в Европейския парламент, тъй като правилата са различни. Сега, това не е ли малко странно, господин Джов, не е ли малко странно, че тъй като видях, че част от съображенията на партиите в Европа са, че Делян Пеевски е санкциониран по закона, по международния закон Магницки от САЩ, санкциониран отделно и от Великобритания, само че той не е санкциониран вчера по Магницки, чак сега реакция е малко странна. Ами, знаете ли, ще ви кажа нещо. Вчера вечерта бях на едно събитие и съвсем случайно срещнах една доскорошна евродепутатка от Нидерландия, също много добре позната от нас. Казва се София Интвелт. Да припомня, тя оглавяваше мониторинговата група, която беше към парламентарната комисия по правосъдие, вътрешни работи и граждански свободи. И често от тази група идваше на министър в България. Това беше групата, която проверяваше, която следеше за състоянието на върховенството на закона и правовата държава в страните членки. И когато я попитах точно за това, защото така съвсем ми дойде дюша, че я срещах, тя ми каза, аз отдавна говоря за изключването на Пеевски. Самата тя това каза. Тя наистина е един човек, който повече се бунтуваше. Тя дори напусна своята нидерландска партия в знак на несъгласие с определени политики и се присъедини към една белгийска партия. Тя беше кандидат за евродепутат. Този път щеше да стане белгийска евродепутатка, но малко не стигна да стане. Да, странно е, разбира се, че сега чак се заговаря официално за Делян Пеевски, но тук вече, вижте, вие знаете, че има някакви партийни устави, дори партийна дисциплина. Това, дори такова нещо има и много причини, защото ДПС, има и нещо друго, ДПС е една много важна част от либералната група Обнови Европа. Само да припомним на нашите зрители, че Йохан Кючук, всъщност, доколкото помня, е заместник-председател на групата. Той реално на практика в момента е най-високо поставен. Не, на групата той е на АЛДЕ заместник-председател. Да, реално е най-високо поставеният български парламентарист в Европа. Може би. Преди беше Сергей Станишев, той беше председател на ЦЛПР. В момента вече не е председател на ПЕС. Да, вече не е. Така, да, Йохан Кючук. Освен това, ДПС е известна партия със своите проевропейски позиции. Нейните евродепутати винаги вземат проевропейски позиции, особено когато става дума по въпроса за подкрепата за Украина, например. И по много други неща. И може би това е била една от причините да така по някакъв начин да не се обаждат много, но явно вече... Възможно ли е ключът към отговор да се крие във факта, че Делян Пеевски стана съпредседател на партията и председател на парламентарната група на ДПС, т.е. вече не е просто обикновен член на партията? Защото ако приемем, че проблемът е в членовете на партията, то би трябвало да очакваме реакция пред, да речем, и от Европейска народна партия, защото в редиците на ГЕРБ също имаме санкциониран по Магницки, говорим за Владислав Горанов. Да, така е. Вероятно това е причината, самото му издигане и вече така излизането от сянка, защото все пак той известно време беше някакси не много видим за Европа.
Господин Джов, как реагират медиите в Брюксел, големите медийни аутлети, които би трябвало да наблюдават ситуацията в България? То е доста странно. По никакъв начин. Вероятно е смешно навън. Единствената публикация по въпрос е в изданието Евроактив, което обаче си има и българско издание, нали знаете, Евроактив. Статията в момента в Европа има други главоболия. Знаете, че предстои другата седмица се събира за първи път новоизбраният Европейски парламент. И въпросът е, ще бъде ли избрана Урсула фон дер Лайен за председател, защото ако това не се случи, а все повече се говори за такова нещо, макар че едва ли, вероятно все пак ще изберат, но има много опасения, че могат може да не събере необходимите и 361 гласа. И ако това се случи, ще стане пак по вина на либералите. И в никакъв случай заради ДПС. Не, не, не. Това ще бъде за... Да припомним, че либералите на практика избраха госпожа фон дер Лайен при първия мандат. Това е при първия мандат, благодарение на Макрон, който стана, когато либералите станаха незаобиколим фактор. Трета сила. Сега обаче отскочиха чак на пето място, но те настояват Урсула фон дер Лайен да не сътрудничи по никакъв начин с европейските консерватори и реформисти, ЕКРЕ. Една от така наречените крайно десни партии. Тя е най-малко крайно дясната в интерес на истината, защото в нея има най-разнородни партии, включително ето сега партията на Андрей Бабиш, бившият чешки премьер. Тоест, тя доскоро беше в ЕКРЕ и по никакъв начин не е крайно дясна. Както пък и италиански братя не са толкова крайно десни, освен това са много проукраински. Въпросът е дали ще се разберат, остават броени дни до другия четвъртък. 6 дена остават до деня на избор. Господин Инджов, през последните няколко дни стана ясно, че Възраждане успява да създаде все пак нова група в парламента. Извинявам се, ако бърка името Европа на суверените нации или нещо такова. Точно така. Вчера в нашия ефир на гост беше Петър Петров, народен представител в нашия парламент от Възраждане, който обяви, че основното искане ще им бъде България да спре да бъде нетен донор на средства към Европейския съюз. Сега, това са, нали, малко странно изказване, някакъв преди, че България е нетен получател. Въпреки това, какво очаквате от тази парламентарна група, не само по отношение на Възраждане, а и по отношение на другите членове, наистина се създава една наистина крайно дясна формация, която е различна от ЕКРЕ? Ами очаквам. Ако говорим за ЕКРЕ е от трите крайно десни, е най-малко крайно дясна, защото по-крайно дясна е Европа на патриотите, която беше създадена преди 3-4 дена. А лично аз от Европа на суверенните нации очаквам шоу в парламент. Това е което очаквам, защото това е една твърде малка група от 25 човека от 8 държави. Тоест, ако напуснат двама души от две различни държави, тя спира да съществува. Защото минимумът е 23 евродепутати от най-малко 7 държави. Т.е. тя е създадена на косъм. Много се говореше, даже един път беше отложено конституирането, втория път конституирането беше обявено с много шум, пък после се оказа, че ще бъде при закрити врати. Явно нещо не могат да съберат колкото трябва членове, въпреки твърденията на лидера Костадин Костадинов вчера, че очаквали до края на годината да нараснат до 45 души. От 25 на 40 аз не виждам как да стане. Сега, накрая, дайте да обясним каква е процедурата. Ако другата седмица Урсула фон дер Лайен бъде избрана за председател на Европейската комисия, след това ли започват да се избират новите еврокомисари? Кой ще бъде българският еврокомисар? Кой ще бъде българският еврокомисар? Това зависи от българското правителство, което все още не е номинирало новия комисар. Остава вече правителството да номинират своите си представители, да се разберат с председателя на Европейската комисия и през септември месец новият председател трябва да произнесе годишната си реч за състоянието на Съюза и тогава да представи състава на новата Европейска комисия. Така, след което през месец септември става обикновено, към края на септември и началото на октомври, кандидатите за еврокомисарите минават изслушване през ресорните комисии в Европейския парламент. И вече ако ги одобрят комисиите, защото те може да не ги одобрят, имало е случай да бъдат отхвърлени. Включително и български кандидатите. Включително и български кандидат на времето беше отхвърлен, ако си спомнете. Румяна Желева беше отхвърлена преди 15 години. Преди 5 години беше отхвърлен френския кандидат първоначалния. Така че и това може да се случи.
И след това вече, като се събере този състав и трябва да, ако бъдат одобрени, вече трябва Европейския парламент да ги одобри. Добре, много ви благодаря. И новата комисия ще стъпи в длъжност в ноември, ако всичко върви по програма. Добре, много ви благодаря, Момче Винджов, кореспондент на медиите Клуб Z в Брюксел. Говорихме си за съмненията, че ДПС може да бъде изключено от либералната коалиция не в Европейския парламент, а въобще от голямата група на партиите в либералния спектър. Говорихме си за новата Европейска комисия. Очакваме през другата седмица Урсула фон дер Лайн да бъде избрана за втори мандат като председател на Европейската комисия, въпреки че там гласуването също се закучва. Сега продължаваме с българска политика и отиваме към кулоарите на Народното събрание.